Здравейте отново в шоуто, скъпи хора. Следващите ми гости са само две, но звучат поне като 42. Те са майка и дъщеря и пеят народна музика толкова вълнуващо, че успяха да докарат сълзи в очите на журито на България търси талант. Сега ви представям гордостта на Златица, Цветанка и Николина Георгиеви и песента "Дай ми Боже, ситна лятна роса". Момичета, страхотни сте! Браво! Благодаря ви, че изпяхте тази песен при нас. Всъщност, разкажете ми за нея. Песента е традиционна средногорска песен. Записахме я от село Чавдар, от баба Цеца Кючукова. Обредна песен за дъжд. Тази песен сме изпълнявали, когато има суша. Нещо за слънце нямате ли? За слънце чертаем си едно слънчице, слагаме една усмивчица, един червен конец, едно камиче и спира да вали. И започва да свети. Да. Какво правите извън България търси талант, всъщност? Не ви е това работата със сигурност. Какво се занимавате, Цветанка? Аз съм учител по музика, занимавам се интензивно с музиката като цяло. Работя в средно училище, Свети Паисий Хилендарски, град Златица. Отделно съм и ръководител към фолклорна група Звездица. Николина, ти била ли си в тази група? Не. Не си била. С какво се занимаваш сега? Аз уча народно пеене в 144-то средно училище Народни будители, град София. 144-то? Да. В София? Да. Това означава ли, че господин Илян Михов ти преподава? Да, той ми е по народен хор в училището. Не е случайен баровеца, не са случайни и неговите хора. Любовта към музиката тръгва от майка ти, сигурно. Мама от 5-годишна възраст почна да се занимава с мен и оттам на мен много ми хареса нашият фолклор, нашите народни песни, средногорски и реших да се занимавам с това професионално. А в Златица? Как реагираха хората след като учениците, но и жителите на Златица? Какво ви казаха след изпълнението в талантите? Всички стискат палци да продължим напред. Всичко беше много така позитивно. Поздравления за нашето изпълнение. Кажете ми, според вас, коя е онази съставка в българската народна музика, която ни кара да настръхваме, да ахваме, да плачем? Коя е според вас? Съставките са две. Кои са те? Първата съставка е много силен глас, втората съставка е много любов. А можете ли да разкриете за следващия етап на България търси талант какво ще направите или ще бъде изненада? Ще бъде изненада. Аз нямам търпение да видя в такъв случай. Благодаря много, че бяхте при нас на гости. Страхотни сте, невероятни сте. Благодаря ви, че изпяхте това. Надявам се все пак слънчево време да дойде и дъжда да бъде само при нужда, така да кажем. Да. Благодаря ви още веднъж. Ще кажа на нашите зрители, че това беше всичко за тази вечер. Продължаваме утре, когато тук ще бъде, скъпи хора, дръжте се много внимателно. Най-острият език в футбола. Венци Стефанов ще бъде в студиото. О, Боже мой! Разделяме с новината, която няма да чуете абсолютно никъде другаде и за това си има причина. Първата дума на Александър и Мартин била
Мама! Лев. Обичайте се, радвайте се на живота и преди употреба прочетете листовката. Последна молба имам. Може ли за финала да бъде от вас? Да. Ще бъде страхотно. Благодаря ви. Вие сте. Сама!